Какво се случва тук? Продавам си семейната кола. Добре, я да видим сега какво се предлага тук. Дай, разкажи малко, може пък някой да си я хареса. Какво да ви кажа? Искате семейен автомобил, обаче пък да има и някакви спортни мотиви? Това е колата. Пежото е поддържано само в Пежо в България. Разбира се, грижих се за моето семейство, затова исках семейния автомобил да е напълно поддържан, така че преди да го пусна в продажба, мина през Пежо да го проверят дали има някакви проблеми. Разбира се, имам фактури за абсолютно всичко. Насладете се на този автомобил, защото какво да ви кажа? Рекаро, масажи, абсолютно всички фул екстри за самия модел. Това е много рядка конфигурация за подобен тип коли, така че просто се обадете и вижте и се насладете, покарайте я, за да усетите, защото независимо, че така го гледате, че е пълно, ама може и да бяга. Добре, обаче сега хората ще кажат, толкова хубав, що го продаваш? Какво да ви кажа, сбъднах си една от детските мечти, купих си Мустанг, Мачи и точно поради тази причина го продавам, а пък жената каза, много е голямо и не искам да го карам и затова е на пазара. Добре, обаче хората сега как да са сигурни, как ще им гарантираш и още веднъж, че колата е окей? За всеки човек, който иска да я види, ще дойде на живо, може да провери във всеки един сервис, който той реши и сметне, че е окей или е негов приятел. Не я крия, не искам да скрия нищо, което евентуално има проблем по нея, така че сте свободни да правите каквото си искате с нея във всеки сервис, но с мое присъствие, разбира се. Добре, ти сега кажа, че имаш някакви фактури, документи, дай да ги видим бързо. Така няма да се получи с видеото мое да стане. Ако вие продавате вашия автомобил, да ми се обадите на мене, дай да видим документи. Това са документите, като това е от последния сервис, който беше преди няколко дни. Както ви казах, исках просто да мине през сервис. Имаше някои неща, които трябваше да се оправят, оправих ги, независимо, че ще продавам този автомобил. Смятам, че следващите собственици трябва да го карат и да го карат безпроблемно и точно поради тази причина искам да го продам, когато е напълно готов за каране, няма никакви проблеми и може директно да се качвате и да карате, но не е както е писано по обявите наистина и да нямате проблеми. Как се свържат хората за тази кола с теб? Разбира се, има обява и в мобиле, но ако искате да ме потърсите, телефонът е 089 23 84 987. Казвам се Мартин Илиев, отделно може да ме знаете, имам компания за недвижими имоти, може да сте ме засичали някъде, така че ако ви потрае някой имот, също може да ме потърсите.